Системата ни убива, системата е блокирана. По този надслов днес ще се състои пореден протест на майките на деца и лица с увреждания. Вече 120 дни пред Народното събрание стои палатков лагер, който напомня на депутатите, че хората с специални потребности са тук и отказват да си тръгнат. Въпреки това, само 10 от народните представители обърнаха внимание на демонстриращите родители и техните деца. Нито един от законите, които майките искат месеци наред, не е готов и приет. Става дума за закона за хората с увреждания, за личната помощ и социалните услуги. Затова от днес започват нови масови протести от 17.30 на територията на цялата страна. Мои гости са майките Валя Милова и Ирена Юручка. Добър ден! Добър ден! Добър ден! Предварителните изчисления за въвеждането на промените, които искате, показаха, че 105 милиона лева ще са необходими допълнително за новия бюджет за 2019 година. Днес премиерът каза, че 150 милиона отпуска и вие пак сте на протест. Обяснете ни защо. 8 протеста до тук и всички знаят, че основното на тези протести е закона за личната помощ. Това е основното искане на майките. Приемане на закон за личната помощ. Тези 150 милиона ни бяха обещани за закона за личната помощ. Кой ви ги обеща? Кога ви ги обеща? Ами на среща с майките премиера Бойко Борисов е обещал тези пари за приемане на закона за личната помощ. Но той знае ли за какво ги е обещал или просто той знае, че едни пари трябва да дадеш? Ами, тогава му е обяснено колко е влязал в тематиката, не мога да кажа. Добре, вие дадох... А в момента тези пари са влезли в закона за хората с увреждания. И по какво направление ще се използват? Ясно ли е това? 150 милиона лева за какво точно? Ами, принципно е казано, че ще се използват за тази добавка, която ще дадат на хората с увреждания, които са над 90, под 90%, различен процент. Защо това вас това не ви удовлетворява? Защото не искаме закон за личната помощ. Той ни е основния. Беше ни обещано към тези 150 милиона да се прият и трите закона. Изчакахме, защото ни казаха, че третия закон, който е за социалните услуги, ще се забави, но ако може да изчакаме с закона за личната помощ, който е от 29 юни в парламента и изобщо не е внесен за обсъждане или за каквото е да било, камо ли за гласуване, и ние да проявим добра воля двата закона, закона за хората с увреждания и за личната помощ, да влязат едновременно. И ни беше обещано, че до 26 септември ще влязат. А вие дадохте срок до 1 октомври? Да, не, ние смисъл се съгласихме. Добре, ще изчакаме двата закона, стига да влязат до 1 октомври, всичко да окей. Само, че те не влязоха. Закона не влезе, вчера беше на обсъждане и което се оказа, че е абсолютно урязан. Обяснението на министър Петков беше, че другите министерства така са преценили, че това са техни поправки, няма как да се случи. Той не беше прият. Имат една седмица отсрочка да се поправи и да се види в какъв вид може да влезе този закон. Но ето никъде нищо не се случва. Предположение, че имаме ние закон за личната помощ готов. Какъв е проблема? Значи изчакахме, не го гласуваха. В такъв случай ние в момента искаме, нашите искания са закона за личната помощ да се гласува. Ето това е много интересен въпрос. Защо след обещанието, което вие получавате, уверението, че това ще се случи, този закон под никаква форма няма да влезе. Тоест, това е една много голяма промяна, закона за личната помощ. Нека обясним на зрителите това какво променя. За вас, за децата и в системата. Това означава, че родителите и близките на хората с увреждания повече няма да кандидатстват по тази или онази програма, безумни документи да подготвят. Освен това означава, че асистента ще се превърне в професия. Това няма да стане в началото. Но с времето това трябва да се превърне в професия, за да е качествена грижата. Това е една от най-големите, нали, промени, че асистент ще се превърне в професия. И трябва така да се случи. До кога? И всеки ще има право на тази услуга, защото сега програмите са ограничени като брой и средства. И не всички хора могат да получат асистенти, да не говорим за хората в провинцията. Там, значи, асистент, грозна дума просто. Много малко хора я получават. И това нещо трябва да се получи всеки човек. С увреждане да получи такова нещо. Препятствията, според вас, за реализиране на подобна промяна или проблема е на експертно ниво? Ами смятаме, че е на експертно ниво. Смятаме, че е на експертно и не могат да се случат
Странното е, че не ни разбират при положение, че 3 месеца заедно с екипа на Майя Манолова се опитахме да кажем нашите изисквания, нашите желания и те трябваше да се... Смисъл, ние... Странното е точно това, че ние смятахме, че сме стигнали август месец, когато се предложи вече за обществено обсъждане този закон, че сме стигнали до споразумение с компромиси от наша и от тяхна страна и следващия момент вчера се разбра, че ние нищо не сме постигнали. До кога ще протестирате? До когато трябва. До промяната. Сега става студено. До промяната. Това не ни плаши. Децата ще се приберат, но майките ще останат. Ще останете на палатковия лагер? Да, докато не се случи реформата. Защото няма за кога да чакаме. Просто някои хора няма да доживеят пролетта. Това от вчера, като една много черна новина, обикаля медиите. Какво означава точно? Ами означава, че хората няма средства. Значи заради... една самотна майка, без никакви средства, с болния си син или дъщеря, който е над 18 години, нали, тя не може да работи, седи вкъщи без никакви средства, с тези високи цени на ток, на парно, на хранителни продукти, на всичко, как смятате, че с 200 лева ще оживее? Как? На студа? Двама души на 200 лева. В студа? В мизерията? Ми те лекарства трябва. Това са болни хора. Не са хора, които имат нужда от един хляб и от сирене. Имат нужда от лекарства, от грижи. Да не говорим и топлина, която няма да получат. Между другото, най-страшното и тъжно нещо едновременно, което аз съм виждала, са били вашите протести. Интересно ми е след 4 месеца, в които стоите пред парламента, как реагираха народните представители? Никак. Никак. Те ни подминават. Ние не сме интересни за тях. Просто ни подминават. Ето, поканихме, то показа и срещата, която бяхме организирали. 10 са много, вие даже 10 изброихте, не 6 народни представители бяха на срещата. Това е. При положение, че имаше обещания от Даниела Танасова, от всякакви други депутати. Да, да, ние ще дойдем. Но на Йотова също обеща. Вие да я видяхте на срещата, през конференцията, не. След 4 месеца на протести, разговори, обещание, че исканията ви ще се реализират и в крайна сметка поредното разочарование. Предполагам, че се чувствате много излъгани, но също така си мисля, че сте и много гневни. Въпреки това, останала ли е във вас някаква надежда, че ефективните протести са ключа към постигането на това, от което имате нужда? Ами, няма друг начин. С лаяне във Фейсбук не се получава. Ама май така не се получава. Ими, нека да минат протестите, пък тогава да видим дали, да говорим дали се получава или не се получава. Нашия протест още не е завършил. Това означава ли, че на тези протести може да се случи нещо по-различно, отколкото до момента? Честно да ви кажа, не мога да гледам в бъдещето, а напоследък и ситуацията е абсурдна. Не можеш да кажеш какво може и какво не може да се случи. Случват се абсурдни неща. Например? Ами да постигнеш договореност. Това е абсурдно. Да, и да се окаже в... Ето те обясняват защо не може да стане. Ами... Нали, мен... Те все пак са ви дали някакво обяснение. Единия министър си измива ръцете с другия министър, който връща топката обратно. Все пак има някаква логика, последователност. Много правилно, някакво. Но според мен е невярното. Подкрепа получавате ли от обществото някаква и всъщност търсите ли такава? До момента? Търсим получаваме, но и има хора, които се поддават на това противопоставяне, което върви, ще ме прощават и в за медии. Контрапротестите и, ли? И контрапротести, и самите хора. Онзи ден наша майка е била срещната и възрастни хора и казват, не ви е срам за 5 лева, които ни дадоха към пенсията да ни завидите. Как е възможно? Това кой им е завидял? От кого? От къде тръгва това? Възрастни хора. Той има противопоставяне на хора с увреждания срещу хора с увреждания. Нали? Всички бяхме свидетели на този момент. Майки на деца и лица с увреждания срещу учители, срещу лекари, срещу полицаи. Значи, метода раздели и владей не е нов. И не е измислен днес. Тоест, вие вярвате, че това е съвсем умишлена провокация? Абсолютно умишлена. Да, за да ни откажат и да няма закони, но не се случва.
да се приема закона, който е в този вид, в който не ни удовлетворява и да се кажем, ето, те искаха, имат реформата. Какво повече се иска от това? Ето и с изказването на министър-председателя, 150 милиона са дадени. Това е. Но ние не протестираме само за пари. Да, в смисъл, имаме нужда от финансови средства, за да може да оживеем, но ние имаме нужда от закони. Имаме нужда от... Добре, да, все пак промени в законите, доколкото да. Знам, има. Ма те са много минимални. Това просто то не е промяна. Точно това и госпожа Манолова каза. Значи тези пари, които сега ще ни дадат там по най-много, нали, са на 91%, над 91% с чужда помощ, които ще вземат 180-190 лева, това може да се една съвсем поправка, нямаше нужда от цял нов закон, при положение, че този нов закон няма да реши основните ни проблеми. Само за едни пари, които са такова, ние не плачеме само за тези пари. Ние искаме услуги, ние искаме условия на живот. Искаме да работиме ние или децата ни, кой каквото може. Ние не искаме да сме втора ръка хора в тази държава. Ние имаме всичките права, каквито имате и вие, нали така, по конституция. По конституция, да. Но по конституция. Да кажа само да. На нашите зрители 0889-48-03 и 0889-48-05 са телефоните, на които можете да се свържете с нас и да подкрепите, моля ви, нашите гости, защото мисля, че заслужавате подкрепата на обществото. Най-много от всеки един родител, който би могъл... Ами очакваме всички. В 5:30 започва нашия протест. Срещу парламента ще бъдеме, само там ще бъдеме днес. Няма да имаме шествие до Министерски съвет. И молиме всички да дойдат да ни подкрепят, защото системата не убива само нас. И не се крадат само от нашите пари. Вашите деца къде ще бъдат, докато вие сте на протеста? Аз съм баба на дете с увреждане, не съм майка. Моя внук ще е с майка си. Тя ще бъде ли там? Тя ще бъде, но не точно до протеста, ще бъде отстрани на протеста, защото детето не може насилен шум да издържа. От какви грижи има нужда и финансово, и чисто физически? Можете ли да ми разкажете? Значи, аз до някъде мога да кажа, че при нас е бил малкият дявол. Мой внук не е толкова увреден. Но има деца силно увредени, които се нуждаят от 24-часова грижа. И основният въпрос на техните майки, този въпрос, с който стават сутрин и лягат вечере, а след нас какво? Това също е една от... Да. Един от най-популярните въпроси, който остава без отговор и без реакция, което е по-страшното. Вашето дете къде ще бъде? Ами, моята дъщеря, тя на 20 години. Не е дете, тя ще е с майка ми. Слава Богу, че имаме живи родители, които да имате ни помагат. Да, да, но до година тя завършва училище. И това следва, че ще си останеме вкъщи и тя, и аз, и това е. Ако нямаме закон, който да реши нещата, за да може тя след 20 годишната си възраст да се чувства полезна, да се чувства интегрирана, да бъде сред обществото, ще остане затворена вкъщи. Имаме двама зрители на телефона. Добър ден, как се казвате и откъде сте? Ало? Да, слушаме ви. Ало, казвам се Кети Петрова и съм от Плевен. Аз самата нямам нищо против тези деца. Разбирам, ето какво против може? Разбирам болката им, разбирам болката на майките, но мисля, че трябва да се помисли за абсолютно всички инвалиди, независимо от възрастта и независимо от годините. Значи, моят съвет към тях е нека да се борят, нека да постигнат нещо, но да се борят за всички инвалиди. Защото една работеща майка, която също е инвалид и трябва да гледа детето си, което не е инвалид, да не е не са ли нужни средства. Естествено, че са нужни. Да помисля за абсолютно всички не хора, веднъж, които не веднъж са станало дума, не веднъж майките са обяснявали, че тяхната борба не е само за техните деца и че това е своеобразна социална реформа, за която се борите. Това е за всички инвалиди. Един от случаите на неразбиране. Нали, за това казахме, за деца и лица с увреждания. Ние не сме уточнили, че лицата са 20 годишни, 40, 50, 80 годишни. За всички инвалиди. За всички хора, които, за съжаление, имат тая порочна практика в България, за съжаление, ТЕЛК, която искаме и с това нещо да се пребориме, да няма ТЕЛК, да има тази оценка индивидуална, да е на възможностите на човек, а не на невъзможностите му, които са.
но понеже закона е основан върху телка, това е всички хора с телк. За това се бориме. Госпожата, нека по-внимателно да чете в законите, които се приемат, за какво се борим и насякъде информацията, която е за всички инвалиди, не само за деца. Ето ви пример на противопоставяне и на политиката раздели и владей. Това е. Още двама зрители. Здравейте, как се казвате и откъде сте? Добър ден. Здравейте. Обажда се госпожа Лазарова от Плевен. Аз ви подкрепям. И също както предната госпожа казвам, че трябва всички инвалиди да имат права. Аз съм също инвалид и мога да ви кажа, че имам вече 4 заболявания и непрекъснато ми намаляват процента. Едва сега съм стигнала до 87. Като само за едната диагноза в ТЕЛК София разбрах, че дават 91. А в Плевен, нашия ТЕЛК, просто никога няма да доживее сигурно тия проценти. И затова подкрепям всички, които се борят да имаме права, ние, които нали сме болни. Защото в ТЕЛКа дават, съм виждала, на здрави хора. Здрави, прави, пред мен лекаря ги обслужва. 4 човека се подсъс на решението от лекари, но само един при мен ме гледа. Никой друг. Всичко добро и желая успех на всички, които се борят за правата. Благодаря ви и още един зрител да чуем. Здравейте. Здравейте. Слушаме ви. Сега, аз също съм инвалид, то ментален инвалид. Обаче, в ефир съм лицар. Ало? Да, слушаме ви. В ефир ли съм или не съм? В ефир сте? Така, искам да ви кажа, че всички по една и друга степен сме инвалидизирани. Обаче, това, което ми е неприятно, което да го гледам, това е ситуацията, в която едни хора се добират до средства и имат желанието да добират средства. Много лошо ви чувам. Не оспорвам правата на майките да имат средства. Но разбирате ли, природата не е... Природата ги осъдила така. Господине, вие чувате ли се какво говорите? Да. Много ви благодаря за това. Важно, обаче ви прекъсвам, защото не мога да слушам такива неща. Не сме осъдени. Имаме още един зрител ли, колеги? Това беше последния зрител. Да, по-добре, защото беше достатъчен. Попитахте ме за подкрепата. Видяхте ли? То това не е проблема само по себе си. Проблема е, ако това е масово. В София не толкова. Но в провинцията е масово. Тези родители ще излязат ли днес на протест, защото официалната информация е, че 10 града ще се включат? Да. Това достатъчно ли е? Доколко това е масово наистина? И онези хора от малките населени места? Ами масово, доколкото са се организирали, смисъл, ние искаме да е масово, но не зависи от нас. Нали, трябва да дойдат хора да ни подкрепят. За съжаление, народа вече не вярва на никакви институции. Ето ние сме светъл пример как, нали, се борихме, смятахме, че всичко сме решили. Следващия момент – крах и погром. Пожелавам ви много успех. Благодарим. 17:30 започва протеста. Да. Уважаеми зрители, останете с нас. Социална мрежа продължава.